Едно случай, че трябва нататък да се вземе. Вие царете, моля да се разберете. Ще има случай, което може да се вземе. Уважаеми студенти, уважаеми колеги и гости, за откриване на събитието давам думата на ректора на Техническия университет Варна, професор доктор Драгомир Пламенов. Добър ден на всички. Радвам се, че конферентната зала не може да събере всички желаящи да чуят интересните презентации, които предстоят. Разбира се, уважаеми колеги от ДИТРА, за мен е удоволствие да ви приветствам отново и да проведем заедно университетския ден. Предната година, за съжаление, не можах по обективни причини да присъствам и разбрах, че е бил много ползотворен. Сигурен съм, че тази година ще надмине и очакванията на всички. Благодаря за дългогодишното партньорство. Повече от 15 години нашия университет работи с ДИТРА, така че компанията ни се нуждае от представяне. Имаме традиции, които са в разнопосочни фронтове. Много важно е да кажем, че нашето партньорство не е и потенциално бъдещо такова, не само в областта на един факултет, машинно-технологичния факултет, като се явява, където е ситуирана катедрата технология на машиностроенето и металорежещи машини. Разбира се, и колегите от електротехническия факултет, катедрите електроснабдяване, електрозавеждане, електротехника, електротехнологии, електроенергетика. Виждам колеги от ФИТА, автоматизация на производство, така че ние имаме много разнопосочно сътрудничество. Пожелавам на всички преподаватели, докторанти, студенти един ползотворен ден, изпълнен с демонстрации, които нашите партньори ще изнесат. Демонстрации на SolidWorks, Electrical, разбира се, идеите, които ще споделят създаване на продуктов дизайн, работа с CamWorks и, разбира се, демонстрационния панел, който е в базата на катедра технология на машиностроенето и металорежещи машини. Така че те са, бих казал, основен домакин, професор Славов, доцент Аврамова, колеги, поздравления за съвместната работа. Така че, разбира се, и в заключение искам да пожелая разбрах от колегите от ДИТРА, че има засилен интерес към участие в състезанието, което е под наслов "Аз проектирам с SolidWorks" и наистина най-добрите да бъдат отличени и да спечелят. Благодаря за партньорството, несъмнено то ще продължи и в бъдеще, все по-задълбочено. Така че успешен университетски ден. Благодаря ви за вниманието. Здравейте от мене, аз съм Петър Симов и съм представител на фирма ДИТРА, заедно с колегите днеска Николай Димитров, Пенко Ангелов и Иван Петков. Надявам се ще проведем едни ползотворни и интересни демонстрации. Имаме гост от Румъния, Радо Война, който ще демонстрира електромагнитните анализи, нещо, което ще демонстрираме за първи път в България.
Искрено вярвам, че това ще надгради нашето партньорство и ще постигаме все по-добри резултати. Давам думата на колегата Николай Димитров да започне първата презентация. Здравейте, колеги! Надявам се да ме чувате с без микрофон, така че даже и тук ще насоча към компютъра. Както моя колега спомена, казвам се Николай Димитров и днес заедно с моите колеги ще ви представим част от възможностите както на SolidWorks, така и на CamWorks и на пакетите за симулации, електромагнитни симулации. Като идеята на това да ви покажем част от възможностите, също през този ден ще ви разкажа, ще започна с една история. Както виждате на слайда, има един такъв моторизиран крак, това е една протеза. Нека да започнем с историята. Всъщност тя е една реална история, дори може да я проверите от интернет, ако имате интерес. Това е Майк на заден фон. Майк е състезател по екстремни спортове. За съжаление обаче в един етап от неговия живот, по време на състезание, той получава сериозна травма и съответно губи единия си крак. И това го кара да създаде компания, хем улеснявайки себе си, хем и да улесни други хора, които имат подобни проблеми като него. И той създава един моторизиран крак, както виждате на снимките. Като този моторизиран крак минава през различни итерации. Сега ще видите едно кратко видео, свързано с това, с какво се занимава Майк и как любовта му към екстремните спортове не спира дори след тази злополука. И той продължава да се състезава в различни начинания. Директно използвайки възможностите на SolidWorks, той създава една моторизирана протеза, която му помага да печели състезание след състезание. И дори проектирането с SolidWorks не е, както виждате, достатъчно. Той директно използвайки допълнителни модули в SolidWorks, той има възможност да симулира различните елементи, самото натоварване. Включително дори има възможност в рамките на SolidWorks да представи своя продукт пред други негови потенциални клиенти, дори с инструментите за фотореалистична визуализация. Интересен случай, компанията се казва BuildUp. Пак казвам, ако имате интерес, можете да я проверите в интернет, за да разберете повече за работата на Майк и за това какви продукти той създава. Когато говорим за тази моторизирана протеза, тя минава през различни етапи на разработка, като всяко едно изделие, което ние използваме в нашето ежедневие. Нищо не става отведнъж, от раз. И затова ние ще използваме SolidWorks, за да ви покажем част от възможностите както на софтуера, така и различни етапи, през които можем да преминем по време на разработката на този продукт. Така че ще започнем с моделирането и създаването на документация на този моторизиран крак. Така да се показва малко да го полукрасим, така да се каже. Този размер ще го преместим надолу. В долни изглед. Ето тук, примерно, ще насочим нашето внимание за този. И сега е време тази скоба да я прехвърлим в нашата сглобена единица. Ами добре, и така ще направим по същия начин. И от тук 3D модела на скобата може да бъде прехвърлен директно в 3D модела на сглобената единица. По какъв начин? Ами директно от тук мога да си избера дори елемент и още с самото прехвърляне мога да го привържа, в SolidWorks има така наречените мейтове, или това са ограничения, свързани с елементите,
които можете да ограничавате вашите 3D модели да са ориентирани в определена позиция в пространството. Та добавих връзка за съосност между отвора. Ето и тук виждам, че елементът все още може да се движи, така че и тук ще добавя една връзка за съосност между този отвор и крепежа, който виждате на заден фон. На сайта на SolidWorks можете да влезете на този адрес и съответно във формата, която виждате тук долу в ляво, да си въведете име, имейл. Важно е имейла да е истински имейл, защото на него ви се изпраща линка за сваляне на програмата, така че ако използвате някакъв нереален имейл, нищо няма да получите. Така, отделно от това, отдолу трябва да маркирате това, че имате сериен номер, който след малко ще ви покажа и разбира се, имате възможност да използвате последната налична версия на SolidWorks. Имайте предвид, че този лиценз е активен в рамките на една учебна година, така че до година просто ще имате друг сериен номер и тогава ще може да свалите, да речем 27 версия, 28, 9 и така нататък, която там ви е необходима. Ето го и тук самия сериен номер, който можете да използвате. Втория QR код е свързан с серийния номер, който виждате. Като това е серийния номер за вашия университет, за студентските лицензии на вашия университет за тази година. И това, което е важно, ако пък имате проблем с инсталацията, в нашия сайт на DITRA.BG в секция поддръжка може да видите няколко кратки видеа, свързани с процеса на инсталация, но съм абсолютно сигурен, че ще се справите и без допълнителни насоки, тъй като дори самия интерфейс за инсталация е така доста лесен и така интуитивен. Така че това беше от мен. След това колегата, който е от Румъния, специалист от Румъния, ще ви покаже част от възможностите, свързани с електромагнитни симулации. Но сега на темата, свързана с SolidWorks Electrical, който, както казах, имате в момента наличен в вашия университет и можете да използвате за различни цели. Finding electrical parts for use in mechanical assemblies can be problematic, especially because, well, let's face it, you often feel like you're alone with items. Sharing designs between departments can be sporadic and inconsistent, with little collaboration. In fact, most departments seem to live on separate islands. Common office tools are rarely optimized for collaboration. Radu, as you already know, I'm from Romania, so this presentation will be in English. If you have any questions, please let us know. It's not a simple monologue on this, during this presentation for this hour, so please discuss with us. If you prefer to ask any question in Bulgarian, just let us know, raise the hand and my colleagues will help me, or the colleagues that we have in the room will help us to also have it in English. So today what we will cover is an introduction to CST Studio Suite. First, a few words about us. So during the last 5 years, we have designed the entire or all the evaluation board for EMT for Xilinx. And this evaluation board are focused on academics, yeah, so basically everything, or with a lot of push for academics and for students. One of the reference projects that we have, and I'm pushing with this one because it's partially open source. So any of you who are passionate about designing this stuff, you will have everything more or less open source. So you have the schematic open source, and also you have the Gerber files, the manufacturing files. Yeah, this board, it's a 22-layer board. So on this one, it was mainly, so all the design was covered by us. So we covered the schematic, the PCB, and all the optimization. So this is the use case that we can show more or less because it's an open source project where we are using CST and how we are using CST in our daily work. Yeah. One thing that
I will say more special about this board is the RFSoC, the processor that you have here under the heatsink. Why? Because probably some of you, I think all of you are familiar with the ARM processors, the core, so you have this part where you can run Linux. After that, you have the FPGA, which is excellent when you discuss about very high speed transfer rates, but also where you want to do a lot of stuff in parallel. Yeah. But beside this, they included the RF ADCs and DACs. Yeah. And the ADCs are running at 5 gigasamples, so we are already discussing about SDRs, not just simple ADCs. So we push a lot to the RF side, and also we have the DACs where for some of them, this is the normal, just инженерната част на този модел, който виждате, механизирания как. И тъй като тези два отдела, инженерният и дизайнерският отдел, не се харесват много един друг, така че за момента ще покажем другата част. И удобното в случая е, че се използва една и съща платформа за работа. Тази платформа се нарича 3D Experience. Аз съм Пенко Ангел, част от техническия екип на ДИТ. Като един представител на инженерния екип, сега ще покажа естетическата част, която не е много в моята сфера, но ще разгледам. Така, това е изключено, трябва някой да го включи. Когато преминахме през моделирането, създаването на документацията, всичко останало, сега идва и някой, който е нарисувал нещо хубаво, трябва да изглежда. Съответно, дизайните искат да изглежда всичко вътре. Това отдел трябва малко да се комуникирате един между друг. Съответно, когато имаме идеята какво трябва да се случи, някой трябва да го превърне това в реален модел. А преди това да стане реален модел, той трябва да бъде проектиран в виртуалната среда. Удобното на тази виртуална среда е тук, че имаме право на грешки. Когато създадем един физически модел, той или е одобрен, или не е и трябва да го хвърлим, за да направим следващата итерация. В виртуалната работна среда ние можем да правим колкото си грешки искаме, колкото си итерации искаме. И това нещо може да се одобрява от някой, да не се одобрява и така нататък. Като тук сега ще разгледаме създаването на тази обувка на механизирания крак,